Ето ни отново. Днес като задача имаме да напръскаме и малко по-късно през деня трябва да видим картофа, второто качество. Имаме около 2 декара, които ние се занимаваше да оставяме пътища. Той ще да стане още по-малко и затова решихме да не оставяме такива пътища, където трактора да влиза. И затова решихме да си пръскаме с гръбната пръскачка. А тук пуснахме малко повече редове, объркахме ги и остават 2 реда, които крилото не ги хваща. Сега ще ги напръскам. Имахме и проблем с помпата и тук поливките доста се забавиха. Все пак направихме една помпа временно. Но нали знаете, временните работи някои пъти си остават и вечни. Това тук е сорт Марло. Малко го бях изгорил, понеже пробвахме един хербицид за трева. Разбира се, забавихме му растежа. Това е факт неоспорим. А и не знам дали няма да окаже влияние и в добива. Преди да идем да видим картофа, слънцето вече не е толкова силно, ще пуснем и да поливаме. Все още има признаци на поразяването с хербицид. Сега ще ви покажа. Долните листа. Като цяло имаме едно слабо пръскане, може би препарата не е хванал хубаво и имаме поражение от насекоми по листата. Сега пръскаме по-често, да може да коригираме това нещо. Това тук е сорт Ерген, малко по-късно на сято. Както вече споменах, имахме проблем с помпата и сега се налага да го правим на 4-5 кръга. Преди това го правихме на горна и долна част, т.е. на 2 кръга и нещата ставаха доста по-бързо. Сега искаме да си вземем вече и по-хубава помпа, по-скъпа, за да може да нямаме проблеми с поливането. Но трябва да проучим хубаво марки, модели, помпа, която ще е функционална за нашия сондаж и за това място. Така че това отнема време. Докато спирам кръга, който вече се е полял, искам да ви питам и очаквам вашия отговор в коментарите. Колко от вас знаят защо се ползва пръскането с сол при зелето? Ето за това ги мразя тези помпи. Сега е пуснал смукатела и трябва да има силово упражнение. А крайният резултат след това упражнение ето такъв. Това е изгаряне на лошите токсини. Ако някой желая да пише долу. Пуснах 30 реда да върват, но виждам, че помпата се справя добре. Двете помпи се справят добре. Това ще пусна още 12 реда и ще оставим да върви цяла нощ. Дойде време да пуснем и другия кръг. Доста добре се е поляло. Значи помпите се справят чудесно. А за картофа, който ви споменах вчера,
продължава да остава така за вид. Хората ни го харесаха, но бяхме им казали, че това е картофа от целия сезон, второто качество, което сме вадили. Решението е тяхно. Просто истината е, че пазара е труден за този картоф. Дюнери и прочие търсят готови картофи, баланширани, пакетирани. Но ние все още нямаме нито машините, нито местото, където да ги съхраняваме. Така че нашето съхранение е под ореха на сянка за вид. Ако имаме късмет да го продадем на време, добре. Ако не, турим някоя ливада. С това ще приключи и клипа. Не забравяй да се абонираш. Ще се постараем да качваме по-често. Знам, че сте го чували това и предните клипове. Но да се надяваме този път да успеем. До скоро!